пожелавам на всички и на феновете, и на Милена Рекърдс една много по-успешна и щастлива година. Вярвам, че това ще бъде така. На Милена Рекърдс също искам да пожелая да издават стойностни изпълнители и повече авторска музика. Това е моето послание и пожелание към тях и въобще към всички, които издават музика в България.